Cultivo curto. Paxa, Fala que esse time. né? Paxa, nós visão do subiram para o celular. Internet também do Brelé. Lene, até vídeos. Hoje. Michael. Porque os Mike se der mais. Eu tá vendo? Aí porque os Mike. Esse que é o Mike tá da vida. Добре, снимал съм за Катаспах. Снимах с нощ Катаспах в 7 сутринта. Станах 12. Какъв е проблема? 5 часа сън? Браво, радвам се, че се наспал. Няма проблем. Круасанчета и това, това. Добре, само да попитам. Само да... Нема прекъсвай, госпожо. Мога да ли да попитам едно нещо? Може ли, примерно, чакай ме, може ли, примерно, майката и дъщерята от двете страни, като на конди, да ми го излапате с макарите? Леле, какъв солен дух. Значи да ти кажа, че възпитание ти липсва, ама ти си го знаеш, нали? Така е, хубаво, че съм малко съм ми възпитал. Малко си просказа. Проси в червата. Не е малко, слушай, не е малко. Много съм прост аз. Ти, това го знаете всички. Аз съм прост в червата, ще казвам. Да. Защото мамка му не знам кога ще спря да говоря вулгарност. Нали? Кой почна първи с вулгарност? Няма да гледа никой иначе. Ви двете... А, така ли? Слушай малко. Ей, мен няма да гледа. Мен, като спря телевизора, човека се чуди кой път да фани за мен и иска да гледа моите глупости. Yeah. Така че телефона ми звъни. Името ми е Саймон Джи. Курво, имаш ли пари? Мен ги остави. Тихо. Чао. Те въпроси. Кой съм? Маринчето. Ах, Маринче, миличко, скъпа, бейби. Давай, ела на това стерео. Ела да ти го избавя. Да го бъде. Мамка му ще го избавя на стерео. Давай. Няма. Охо, гуси генг, какво правиш ти, ма? Папи ме. Говори, ма, кардараш. За мен ти си Станка, златева, която пуши трева, буркинята. Нямаш звук. Имам. Затварям се. Нямаш звук, плюс това. Така, аз с бурци малко имам. Така,